вечер, приятели! Чеховата, здравейте! Наши големи почитатели дай да направя втори дубъл, от източна Европа, Западна Европа, България, Западните покрайнини, Босилеград, Момчилград Горели и също така специално за Провадия. и специален тази серия искам да посветим за нашите големи приятели от Дунския град, Русе. Точно така. За нашия Днес професор Тулев е на гости, не на кой да е, а на прословутият наш русински зет Борко, който е от град Руси и собственоръчно заяви, че се излага на нашите експерименти тази вечер, за да може да покаже професор дентист Лазар Тулев и археолог, и неговия помощник, главен асистент, доцент Хонорис Каузус, Хонорис Каузус, дентист, професор 16 години в Атинския университет. Космоправо. Право. И като Камен Донев накрая завършил такова, как скажеш това? Вив. Борба. Да, днес професор Тулев ще ви покаже 3 прости процедури в изкуството на зъботехниката и зъбните науки. Днес ще ви покажем най-новата процедура за слагане на пломба с специалния гел на доктор Тулев, изработен в Женева. Това е гел, който след като се пробие малка дупка в зъба, Зъбната кухина. И се извадат там мърсоти и каквото има там такова, се пломбира този зъб с уникалната нова, от която можете да вземете само срещу 500 лева една малка капсула. Специален дизайн за нашите приятели от арабския свят. Ракетата е... Чаламба, леко чаламба. Отгоре да не падне. Да, извинявайте, професор Тулев. Няма нищо. Той даже в контакт с кислорода не се втвърдява. Така, но да започнем процедурата. Втората процедура е най-модерното ново вадене на зъб на пациент, което за първи път се извърши в коя държава, господин Тулев, беше? Ако може да в преместите на само. една от Доминиканските републики. Малко се изместили. Доминикана, и Папуа Нова Гвинея. Първо набелязвам цел. Така. Нашия пациент днес се оплаква. Ял е орики на Коледа и какво се е случило, господине? Чупи зъб. Каже, култовата докторска реплика естествено е, кажете А. Чакай, първо изплаквай. Първо кажете А. Много тихно изплакване с мандарин. Изплакнете с мандарин. Без костюм. Без костюм. Специален сорт от Турция, директно от Атина пристига. Това не е чупен зъб. Господине, имате нужда от бомба. Сега ще пробием малка дупка в 8 ляв. Запишете. 8 ляв зъб. Аз видях, че 9-ти Ж зъб е такова. А 18-ти Ш. Шосето не е път за крави. Ала вирги. Не. Може би ще трябва да продухаме. Може би трябва да продухаме с една... Пак трябва да се изплакне. Никога не мога да дадат точна диагноза с един обикновен поглед. Затова професор Тулев измисли новите 3D очила за дентисти и зъболекари, които може да намерите отскоро в пазара и дори в продавалник. Господин Тулев, 3D очилата. Малко би се взете ръцете, извиняйте. Аз ще на Степ Гермов. Нанижете ги така. Добре. Че ме малко. Много са приятни. И аз ще сложа моите. Малко би И се сега вече ето сега вече може да свършим работата. Трябва да е спортна. Кажете А, още няма кръв. Кажете Б! Банана южно е Голи. Ала вилда. Молим пациентите между 2 и 4 часа след обяд. Нека пациента да каже Г. Така. Г. Дупката е готова, господине. Градиско цвещенце. Господине, дупката е готова. Моля да поставите специалната пломба. Пломбата. Не, после ще вадим за пломба. Съжалявам, но доктора му са пи! Поставете пломба. Кога да кажа, докторе? Момент. Нека пациента, значи, това е пробване продукта. Продукта. Вече казахме за продукта. Моля да поставите пломбата. Мастер Кул. Мастер. И сега
Поставете бомбата. Нека само пациента да каже буквата П. П. Пловдив Марица. Поставете бомбата, ако обичате. Да, естествено. Пациента. Пациента. А. Широко отворена уста. Ш. Ш. Не. Шосето. Не. Или. Професор, Леко, леко. Гледали сте филма? така, сега изплюйте. Изплъхнете. Изплъкнете. Или изплъхнете. Чакай. Изплъкнете. И да изплакнем. Чакай. Гълтаме. Защото това не е вода. Не изплюй. Така. Минаваме към втората. Как се чувствате сега? Много добре. Така. Може буквата. Добре. Ч. Така. И минаваме към последната процедура, която е къртене на зъб. Под найм свръхмодерната технология, която беше измислена наскоро в Виена, в замъка Шонбрун, където професор Тунев се затвори за 4 години и не се е виждал с никакви хора, за да измисли това изобретение на науката, което се казва специалният зъбоключ на професор Тунев. Значи, преди да преминем към специалния зъбоключ на професор Тунев, би трябвало зъба леко да се разплакне, защото той в случая е много здрав и не може директно с зъбоключ. Затова, нали, като си помислите, че примерно някой клиент е с по-разплатен зъб. При моите Той е доброволен. многобройни лекции, аз такъв асистент и... Никога сте нямал. Да. Извинявайте, Кога да кажа, докторе? Момент сега. Кога да кажа? преди Б. Кажете А. Т. Кажете А. Татарите. Кажете А. А. Сега вече може да преминем. Невероятно точен удар. Невероятна ръка. Бекхенд, форхенд. Много бе, значи е нашия асистент. Дон Хонорис. Монорис. На Дон Хонорис. Обаче си ми 3D, И сега вече може да Паскалина, ако ги види. Значи, аз чупих долен втори ляв. Да знаете, нали, да ми извадите друг професор Тулев, само да ви кажа, понеже той е доброволен. Широко отворена усмивка. Ш. Не, широко напред. Ти се усмихни с поглед на девица. Плачещ. Така, изплакнете. Изплъхнете. Здравей, колеги. Това на комка не прилича за вино тук. И така, драги зрители, ние показахме две от най-добрите новооткрити Молекулярни интраколинарни и всякакви изследвания. В новата рубрика Доктор по терлици. Домашни клипове за лечение, самолечение. И не забравяйте, че ние благодарим ви за успешната нашата 2020 година. Весели празници. Ние пропихме в атмосферата и в космосферата. И космосферата. Така че, обичайте се. Весела Коледа. Весела Нова година. Правете любов, а не война. И гледайте утре концерта на Лили Иванова в бъдни вечери от 21 часа по BTV. Или също от 21 часа гледайте концерта на Веско Маринов в как се казваше Олето? Олето Царевец. Както и да е. Ай, отиваме си. Ай, доктор, заповядай. Колко минути станахме? 10-15 минути. Станаха. Ще обаче 10. Стига снима зад кадър, бе, човек. Слушай, какво ще ти кажа, момиченце? Пуска такива кадри бонус. Обаче, виж във 3D. Да, къде виждаш 3D? Ти не вярваш ли? Ще баха пушения гъс. Погледни. Погледни, съм ли 3D? И как си, ти си 3D така ли? Еми. Не виждаш. Иванка не скуп.